И този коментар хищ не ми харесва. Махаш го и него, иначе не знам какво ще става, какво ще се случва. И аз мога да ти влезна в профила и да ти пиша такива коментари, като такова човече, като човече, примерно, че ме е гнус да ти гледам, да те гледам в Viber или където и да е. Ама не казвам така, не съм лоша. Ама когато обиждаш човек и предизвикваш го да се ядосва и става просто много буен. Ти не разбираш колко е сериозно положението, като обидиш някой, като го обидиш, те почват да се ядосват и после да ти отмъщават. Нали знаеш, това не е хубаво след този коментар, където съм написала, че аз мога да ти отмъста и то много сериозно. Така че си го махай от моя от моята снимка, къде съм я публикувала, така че този коментар го махай. Иначе ще помисля как да ти отмъста и няма да ти бъде толкова приятно, колкото на мен сега хищно ми е приятно да ти правя клип на този коментар, обаче аз не мога повече да търпя и трябва да покажа на хората, че не мога да търпя, да мисля, да нямам сили вече. Аз ще ти напиша такъв коментар, да видиш, да видиш как е неприятно и да видиш кое е чувството, като пишеш такъв коментар и то точно на мене. Не ме познаваш, не знаеш коя съм, не знаеш какво мога да направя, така че премахни си коментара.